Тя особи става сука Марци и като тук идвам природни. Да си ме е писал. Аз мора да... Това лектора. Иона Къде си Любомир. вика? Любомир там... Ще да пише майка, генерал. Първото че съм Иона Любомир. Да, пене. Племеници. Не е пене. Как? Цончев. Да, Цончев, да. Сончев. На боя. Я започвам малчовска песен, де съм слушал. Драгалепци, къща. 2010 има. Улица. Къде беше главна финансов жена на едната. Къде да бъде? Много главни хора, много. А майки им на победа на стена. Ние работиме някъде на бачка на разкрепета. Не има реже, будят и ние будем. Да, правиш. Така че. По проект. Почваш да го правиш. Не ми хареса. Искат нещо. Будеш, искат друго. Лудо извърта. Ама знаеш какво? Плашкан и Милен Вълчев ми беше. И не го дами на това на Погали. Майка му разбра, че бачата това. Мъжо и ми вика, Волю, колко спуснахте ли? Спуснахте ли? Викам, Рени, ние не сега, отдавна ли? Сега, още от началото, като ти не уни! Ако вика, вика, те не иска да му идете. Който бе, Колю, ти мрази. Не бе, ти пиеш, не, я не съм Не може така като нас, не. Чашка. А ме ми така ли? И само прави. Ой, бомбонката. Тук съм. Чак, така. Не ме, Аре, да ме каре. не ме, друго. А бамбонката ме. Нищо, да. Само бомбонката. Облаци само си прави. Мента, 100, мастика, 100, блюк. Овът. Един му докарат. Значи, преди като работих в кръчмата, идват чуждани, нали, като чак да им донесе стоки. Стика и мента е пак И той ни вика, бе, тя е на блуз, да ми да си ние тези работи, седаме на маската, ръчата, тогава ще ме пусти камерите. Викам, днеска тарикати, утре бухало. Идват и чудани, много Бухало. тя ще ме Као. Маро! Леле, доле къде беше това го направи и го прави за пославна. Ветрини си, Абе, с пандемията, през него. пандемията го изделе, он почина. А трябваше да работи. И сега Юли захарчето взима всичко. Всичко му купи. Знаеш, що пари ще направят сега? Всичко не знаеш. Нали ви казвам? Купили се. Всичко му купиха. Но кога почина, Нищо. нищо не е купил. Сега ще го разширят, само чека да му мине. Накратно тема конната база я бутат. Правят И тук на Славия нема. На Славия. Те правят молове и коли. И се пазарат При тех да карат. при тях. И там ще се хранят. Мача направят това кожите по европейски стандарт. С поилки му да не влачи. А знаеш, Партизанската работа. цецка минава. Ама децата лилоцецки. И я лилолазерски. Лилоцецки. Викам, правете го, защото ще си избиете от всяка. Марето има много. Умна. Марето финансист, човек, икономист. Има, като направиш 2 мага ги вижда като 20. За какво е да направят всичко, че остане на Митко на века? Сега, нали? Нищо не остане. Защо говориш? Абе, имат дел. Бе, имат... Она като умри, она на 50. Като умре, да. Маки на 70 на 50. Нема, Мария няма деца. Аз това искам да му обясня, на кой ще остане? Всички имат един на свет. На Митко дете. Това къде е нейната част остава за мъже. Те нямат граждански брак, нямат нищо, ли живеят като при нас на семейна чела. Горе на 60 години, она на 40. Като аз и тригати как. Да, На приятелски. Митко? Кой е Митко? едно момчето каже че. Перник един. Какво че за да, оня женен, разведен, има деца, кажи с къв джип дойде за 300 000 евро и как взима Мария за жена и го даде на децата. Онеш матка. Заеби!
Мария Ти има си купи Ауди 80, така ли? Още го кара. Мария има. И работи в магазина, зето. Поддържа магазина. Отсутам да вече работи в А магазина. Митко, да чекам жамотрея. И Митко дойде, бе. Джо го трябва. Гоби полицай. Абе, Варе. Полицай пенсионер. И го пие там. И он вика, ей, он му вика, че жамотрея. Почина момчето. И аз сега разбрах, че е жамотрея. Било зле. А я викам, то какъв прекор. Да. И он да посеща. Много ме Нема банала. да ти дам. Не му дава и он Много не ме му си. банала яд И он... на нашата цигарета. И прати деня на някой 2 лева. Тия пияни. Ой, вика, ти притичи ме, бе, майка Мучето ще ти. викам, вече ще забие. Вика, че загради в двора, нема. А ти не ще го Вика, какво е тук на Мария? Само магазин, да, вика, всичко е мое. Да, Ти си верно. Кели там, а кой там? Затова и го не задържа Митко, ние една жена, че живееше там. Сите Това викат, е там. Конюшна. сите викат, аз съм конюшната, че живее. А на тева апартаменти, това на всеки. Имаше една жена, Мария, много хубава, Браво, бе. техния блок. И още се строеше там. Каварни, конюшна, виж. И е бъркано на мъжа. Но е, я, Боже, дървата. Една седмица живее в Курбон. И Мария, Е, Фончо, той вика така. Фончо тариката. Маре, напред по салата, е сега като избине това бъркало, още на песета пива коректива. Ака му било, чако му е било. Си краеме, обичаме да слушаме. Кога какво ти свърши? Ние пинаме по рекия, избиме всичко. Да, донесе салата, плана. Всичко точно. А другия ден носи да пинаме. И ние трябва да пъсем. Изгорих я. Видели каква залата? Викам, не па, какво ти изгони? Чорел бе, Дери. кърнала му пари. Абе, Варе. Му вика, добре, че е по-рано да се подложи да пиш. Чорел бе. Значи, много цигачки значи. Цел живот разпочва. Това е бил някъде друга да освен от Куцян. Да кажем, че Куцян хората не знаха цигански. После с сълния се объркаха да малко. Аз знам някои неща, но Че ние където сме циганета, Чакай. не го такуваме. Не. Той е научил от кюстендилцата е там. Ти от кого ми да ти го научил? Он чуи да ме пита. Интересуваш Той се. е, той е. Много. После с музиката си Така е. Абе, по принцип е така, че знае повече от нас. Ние работим с едни от така. ихтиманци. Помагай. Които ме питат, циганец, викам циганец. Да не го знаят, че е Ама на защото си го цигански не учи, да. говорят. Обаче да говорят на цигански он отговаря. По нашия Стефан е също работа. Сините лепат почки си говорят и он направо без да такова, направо се включва разговор. А они неграмотни не могат се... И говорят, викам, абе, вие толкова сте малоти, брат. Викам, виж, он ми се включва разговор, значи какво означава това? Ще знае, че не... И он вика на мен, да, Аз имам, цял живот вика работи в цигарета. аз имам комшия, Данчо. Оне, опас. Он от седил, не може да говори български, там от цигански. Бе, А, Чака, не шефа ми скара. Вика, не е проблем, шеф е чхланко мой. Така му вика, ти. О, мой Jesus, ме. Не знае кое е това. Да. Почти всеки ден говори. Ама не ми обръщи внимание. Вече почна да Ама не Хубава може да дека говори. работехме. Ако Ако знам, да правеше. но като не говориш, те бръкаш него. цялата днек научил, он не А това знае, ще че говори. говори. Дай ми вика, донеси ми пишката. Получаваме стока, как си? Ама като ти кажем български, не знаеше ни една българска дума. Едно. За 6 месеца го научи да говори български. Кой бе? Мохамед. наскоро ти преди поздрави, ако искам.
Мале къпе сама от дебе. Да, дебела жена. Това къде го ядеш, нали? Вика, Зичо! Тихо Ара? спокойно. Дойде при нас на 18 години, кажеш. Леле, знаеш какво? Нямаш и то. Правите Нямаше как да викаме, ме- че наистина от семейство. Донеси ми пишката. За един празник да ме тук. Иска да пита какво е това пишка и то. Ева да ти покажем какво е това пишка. Взима химикалките. Взима преводача и ми пише как е хубава жена Да. на български. Как му кажа? И аз си Нищо викам, друго и ги аз си учиш. викам, бе, каква си крал. А, да, шаврантия. Ти си шаврантия. Бе, каква ще обрати? Хубава жена. Излизам у метрото, ма се и това като си изцепи. Леле, коце, гледай колко ще обрати. Искат да го бият. Абе, кажи, доре река на гишето, добър ден, един среден замера, а оне циркаджия, он каже, как ги прави дюнер? Вземе, они взема дюнера, он само пакетчето да не прави, салфетките, и като каже, ти си шавратия. И аз си ще ги сваля. Ама се бие като пред... Ама как като се разсъбереха 3-40 човека на гишетата, на трите гишета, и не стозва и он само, доре си ми пишка. И аз, добре, има. Търчи, носи химикал, кажи. Ти вика, знаеш ли какво е това на български? Не. А сега той Аре да чистиш аспирацията, що не знаеш? Какво? живее ли си с това момиче? Да. Живей с това. На берега на... А моят отзор научи и български от Иво, от и. Иво като го пита, знаеш какво е това на български, като каже, не, Иво вика, ай сега сам, че чистиш аспирацията. Той много обича да чисти аспирацията. Вика му храна добре. Добре. Много търво. Аз като съм работила с него, Аз се карах с Иво заради него, викам, не си прав, грелта не е Иво. Он стига, бе, типа, а ние ако сме като ни мъчки. той много мразише чисти аспирация. Не ма мразиш. Помежду другото го защитаваше, ма няма тъп. Еднакъв, после вече станат Аз като съм работила с него, знам, като му кажеш аспирация и той почва да прави някакви физиономии. 20 санти маснек на викаш маркуче се стоява в нас. Да не е при нас в началото като куче, не знаеш една дума Той да като се кажеш. жени за тая, къде е колежка ли му беше, каква му Да. беше? Като се жени за нея, и си минава една, две, три седмици, бе, това момче не идва, това не момче да се обажда. Какво стана, бе? То се жени край събравение. Живеете още заедно. Помежду. Чак вчера се пали и аз те да различа. Той не помня много. Той не помня. Боги на жена му на Да, какво приличаш, бе? И това ти ме гледа, вика, не, добре съм така. Том на Виждам жена му, викам, девойко, викам, като гледаш такъв и сигнал, викам, другия път, ако го видя такъв, знаеш, ще да бия. Към трябва да го не дебереш, малко и то ни е от родата. Аз ни гледай. Помежду другото не помня Мохамед. Не помня. Много е ребе. Това на всичките, като го опитаха къде ти е фамилията и той казваше, че не е с много фамилия. Да. Отидох горе на Белито, на Бехо се била номера. И отивам и казвам на тия, абе, Мохамед къде е, да вика да ми втора смена. Ама може ли някой да му каже, че съм го търсил? Дунав ли работа? На Бели Дунав ли работа? Тук е още, тук е, не е мръднал. Там? Написах на една бележка. Викам на момичето, дай ми и химикалка. И написах на една бележка, Леля, да ми звъннеш. И она я залепи. 2 часа беше некъде и той ми звъни, Лело, какво става? Така да ни го видим. Той искаше да си ходи, от работа идваше тук и... Да. Така да ни го видим Колко толкова. беше свикнал Аз като хода да си правя ногтите на Надежда, ама не знае, че работи на Ти ми прави Бели. така беси и вече съм от себе. Него съм го тормозил най-много от всички. Те се там казва и го мачи. Ако ще му звъним, аз ме номер на този педал. Мохамед! Чуате, моте ме. Той мен ме е забравил, обаче тебе като не те Ако е с това същото момиче, ако остана. Аз съм работила с Не, него. ама живея. Мен ме помня. Мен ме е забравил. Значи излиза, които помня са аз и Иво. Това си он кръва вече.
Мен ми помни. Той позволява. Не ме ли помни? Аз съм на Нема и забравя гаранция. Кажи му него. Аз на Мохамед жена му съм Значи- предупредила съм я. Мога да ти кажа, че На Мохамед жена му съм я предупредила. Цецка пастида, Ще я бия. он се отърва от Цецка, Цецка беше добра. Само този един. Една вечер, Една пицата. Нека в коментара ми заоби за А точно това ги ротие това Цецка беше задна. Пана. Да, още сега не го дал да дига телефона. Да го войсник. Да, да ти се каже секретарка беше. Не, она поне, че дигне, че кай има работа, нещо, пето. А да видиш? Може да го скри да каже. Да работиш на Мария. Спи. На Монтевидео. Си ти. Те какво разбра? Аз се годих назад. Абе, как се казва на... Как се казва на Мохамед жена? Вие Да, на тези път, Монтевидео. ние супер име, разговор. А, Да, да. е тя сега не е ли при Марията на Монтевидео? Тук те ги изкарат. Кайма. Да, Е, това не Сега да одим и вика, Един път му звъня. и там, так, Вика Мохамед. аз изкарах. Това сте бе. Оле, майко, тя за него не са жени. Аз вече колата карах. Съгласен съм да се карат като семейство плана. Каза ми гледа. Аз съм обещаван да се прави на мъж. Не че да не че обкарва тук и тира майките стъпи. А я гоним от 100 години. И те сега къде живеят? На Бели Дунав? Да не ми е говорила. Там. Е Абе, така се отминаваме, не ми е казала, так количи. То това Аз не се съди, майче не съм е баща. пета част на Не, он Надежда. го е. Да. не. Пета част на Надежда. Чуш, Там до билото. много се оплаче да не си вика. От билото на тата Петър. Това се води пета част. И му бие крас. Пета Аз част на не чум, Надежда. да се хваща корема, не може да одим чушне Това се на... води билото. Да. Тате, оди бе, Степа, аз оди аз. Мохамед вика, с теб не мога да работим. Трубам краси да... Ама трябва да се би с мене към тебе, сега и минути българи. А, Раби, Те прави... да он се убеди. Я откачи, викам, че тебе, майка, Него път Знаеш ли вече как щеше се би с Мохамед? да ти от... Илинчо на Диле. кажи, бе, Оле, кажи. майка. Е, па нищо. Я тебе, пак няма да пуснем дома ми стъпнеш. Или не може да се би с Мохамед, той е нормален. Може да ми кажеш. Седи мирно, аз си познавам бокуците. Идва, майке му. Помниш го ли, бе? Илинчо бе. Да. Как да те Ще би тръпе? Мохамед. Щеше се би с Ама Мохамед краси да е вече. бил некога... Бехме горе на Кауфланд. Сей му бие краци, па ти искаш ба. А, не бе, а, не бе. И... Той Илинчо се бие бе. Ти си имаш работа. Аз сега викам дома да не. Мама се супер смел, се бие. Да, Ама това не значи, че като дебел мога да се бие. Не е дебел. Ай, че ми викона. Я Крехо нема да му стъпне. Па на мене па ми доделе. Мохамед ще го бие ли, аз ще го кажа. И ти нема да ми стъпне. Той че ли е плотекал? Ама не бе, Аз си Мохамед, трябва да били на так. Аз Мохамед го знам, но той му е забравил от тебе така. Он да не, викам, Мен не помня, ама. Помниш ли как ще те бе той? Да. Добре. Или как го чу? Не, може да бъде. И нали беше при Жоро на младост с Е, това. да. Това го бих той, помниш ли? И му казвам, викам, ти е нормален. Да, аз го бих. Той един път се беше заеждал. Един път ми беше казал нещо на Мале, въпреки на колко мене. бих, мале. Един път ми беше казал нещо на въпреки и Николай разбра, леле майко. Кучето за мене. Бате, какво обои, вик, Мохамед, викам. Студентски го бих, ама много. Има и живко дева ми. Николай, знаеш как го беше? Я влиза. Мале. Он его не го бих, както аз го бих. Дедо да има. Бате, взема си колко да си ма може. Нямам дума. 2 седмици ли беше, го беше? Аз съм съзнал. Ама бой да виж. Той... У детечките бе, мама. Николай като разбра, че той се Знаеш какво, заява с най-права, мен. защото ние трябва на много. Абе, че... Майка сега Киево бате вика. Не да кая тая. Направи това, направи това. Всеки ден се карам. А може се на баща извън през 15. Чичо, направи нещо. И он те сачи Или купите. е щастлив. Или са клип, мали го или ева, мали го смачка голяма. Абе, викам, дай да се разберем. Кога би ти били? Зато Аз казвам. разсъждайте хора, като ходите хора.
Ние имаме две деца с това. Утре, че стане нещо на 20 години. Ще ми извъннеш, да. Аз трябва да дойдем до теб. Ти като ми правиш че навряз не мога да те дишам. Утре да стане нещо с децата, я ще кажа, какво прави? И на кой правят на децата? Не на нея, нали? О, найди такова също не. Ба викам, не сме за един ден. Видето поздава, обаче има нерва. Абе, къде ли? Она си дойде при мен и ние си говориме с нея. Отиде при майки и стане друга. Викам, че ти майки, как ми майки, не ме улица вераторите. Видето поздава, обаче он няма нерва. Он не приема така. Он е като му кажеш Ей, днеска се карат. Значи, нали го това ти... Педал. Като поемете хора. трябва ли ти кажеш, Да. ние всеки ден да гледате. Те да вика, писвам и вика, ти си виновен. Когато бих Тони, помниш ли Мохамед показал или не? Казвам, Ти с Внимавай. детето е умно. казвам, Не бе, аз после шутники и Тони се бие, помниш? 2-3 години, че порасна. А он че Аз не мога заради децата да страдам. Не мога да Не, он е от Челатия. цял живот се преживя. Ахмед. Не, Милония дела Аз всеки ден ти дам по 10. Не. Любов, Бог, гаджи, имат целувки, си пращат това на... Она да са 3 години. не, Дръбне живота. Горе на Аз съм Калфа. ходил да страна с майки. той нас каза беше бил. Майка Мария и аз не... Оле, майко. Оня, дето забил пещеки. Мазал... Я го на... Той високо Кара лидето да се направи на болна. Ео, боже, имам проблем, нали? Каза, като имам проблем да те викам. Да, Беше на дюнера детето е при мен. там, аз отивам да ме... Аз това обучавам, че беше, бе. Като ми звънеш, аз как... Е, с зорбовия. Блокирал съм и оценки. Блокиране. Абе, дойде да каже Кажеш на Иво, тарикатка. казваш на Иво, като има Значи кога правда? само ако е спешно, иначе не ги това. То аз това му казвам. Как те лъжи? Нова карта си. Тя ми спре картата, Както ще карти на сметки. Да. Я Не не си е става, казала. добре, съгласен съм от директор. Аре, да Не обзема. са ли вика беше? Дай си, коя съм Теки точно не факт сигнали до областности. Ядахте ли джимси? карта? Аз ти плащам ти си. Това е време, че виж ти рада е. Ба викам, трябва да се Знае. Моите деца не са. Вие купете. Той е работил и на овче купил. Работил Абе, долу викам, на че те Ломско. пребивчили. Изгорите ме пречекваме, повервайте. Тук, дето е, когато е сега. Аз казвам да е така. Викам, абе, вашите един път, дорката да кажа, чекайте се, бе, тия деца, какво правят? Ара, шака, какво стана, Я бе? не карам, но е питай. Толкова години сте накарали това, има нещо, да. Не, знаеш какво ми вика? Да, не го знае. Знаеш какво, още не Как ги ли сте? Университета, ама по-късно. Ама само знаеш, че там на полево. Викам, ти сега се едно ми каза, оди, обаче ето, стати избори като кучи. Той ще на крадайка. И на край спре да пише. А, то педал го обучава. Ама му забравих името. Със беше, нали? Ма Дали казал че съм, се разведеш днеска, Дали или след утре? 4 години или след 2, казал съм, това си решил. да, Край, точка. А помежду нас ще го видях в... Ако не си също. Къде работи сигурно на България? Там го видях. Не да чакай, дори да не си не утре си друга. Трета, пета. па и аз го казвам. Беше, Си решил да не си Ще беше. Я викам дали да значи. Викай се остана, бе, брат. Ти защитаваш. Прибери си до дома. Не се усещаш как е. А той беше в Аудинска Отдел партия, да спомня е, как да. различно. Заради децата ми качал ми. Ама Йона каза, мене не ми е за нея. Не искам деца. Отиде го тая, да. Отвори прозорци. Гледай ги деца. Къде са? Идват ли? Да сме ги изгонили нещо да сме им казали. Кой, нали много далече живеете? Ако е на живота си, Не се беше къде ти раз. Аз говорих с нея. Много говорих. Може би сигурно един час да ми разговор, бех на работа. Реве. Да, вика. Сега че звъндам да има очето прави. Реве. Она ви килила сега, че ти звънда. Значи, Вика на гласът. Сега защо прати? Ама сега вече и она виде, че не Майки. е така. Сега си Гоме се да смени ходите. как ще оправи. Кога е къде бе? И те смееш. Вчера вика, ти думаш, вика, срамна от народа, вика, че извачи, вика, от дома, вика, се посам, вика, че влачи, вика, че извърши. Чака да пръди при песа. Опилка има специална кава. Пилешка ли не знам. Я съм признал. Малко ли да вика, мото, поедини на мото. Аз ти влезнем кога ти искам.
Но ти внимавай, ти гледнеш ли? На мен. Как е влезе? Я погледнем телефона на другото кукучица. С кой говориш, ама так? Зорните пазари? Вика това път, Пода за шаката. Мерси, Викам. Рики. Садик. ще викнем Бухта да Харичка. му турат главите. И три тупана. Не един, два, три. На рак да го хване. Нема да му говори. Нема като отбере. Я съм Гори, Ти си млада. Са, вече- преолегна. Да, вече може видя, да че бъде. Хайде, няма да не се става. разправям. Ма викам, добре, ти насила ли, че го държиш там? Аз си казвам Какво на всичко. става? Ама Аз си викам, казвам и стига на с това нея, цеца няма и как ние да доста стане. неща чуваме. Стига. Хайде И да се си траеме. Да, все си траем. Оно и аз си траем, да. Все си траем на някакво. Стига. Време. Стига. Ама... За ама шики, заради за така, шики, за гледайте шики, деца. за него и за нея. Абе, мали, това е... Бабе, днеска се помни каква е Доналдил, те кара с майки и с наките и с всички. Помни си днеска. Ето и надо да се кара. Живе! Мали го това. Ама гледай сега, днеска се качват нагоре, ора на хората под къщата. Без работа. Чекай, чака да кажа. Живе! Знаеш за какво сме дошли? Вие ни викнахте да ви свириме, зайдваме вие да ни свирите. Колко си трябва да си платите? На какво са ядета? На кастофон. Ще пуснем уредбата утре навънка. А имаме и микрофони, два. Бе, да, хората знаят кои сме ние. Ние са тия техните поред, баба правят, баба Ти и се следващи. тофон Айва. От години Садик наред. ева Айва. Си идва там, И аз от как съм в нея ги познавам. Аз баща и го познавам на майка. Манечка, ти го леко готовка. Хубаво е. 21. Гордо, значи набори. Майки баща, че да ги знам. Чуваш ли? Не, са по-малки от тебе. Йо, хубаво е жена. Да. Си дойде време, Ти си го кажеш, как е това? Не го ли беше срам, кажи честно. Нищо не. При нас. Само при мен и при него може само да се склониш към тата. А докато при другите вратовчери трябва да ги пробваме. Да не става. Сами, Иван. Нищо не ми говори, не знам, може ли. Видяват си ги. Патрок може да стане. Там съм одила, например, при... Одила съм по квартала. Отива си. Ама са по-малки от тебе. При нас много маща видява. А че войчото те тика им по-старите бе. Възрастни се ме тапеха. Не траеш, не Валя търпиш. бангията. Вио и Станка са му сестри. И това по-нещо ми говори Био и Станка. Много са ми познати имената. Аз вика на шака. Ако отидем така да ги погледнем, може да ги знам. Не знам, но... Опи вика, Аз Бойко. много се я познавам. Станка е жена на бокс китарист. Боги е ония от... Драган. Айде, шиката, моя приятел. Каза Бойки, как какво ти казах? Почнах за Тошко за тия децата, рода. От не, Валята, Валя. Жия, може го знам на това. И аз само мога да се сетим, честно. А пак толкова много съм ходила по роднича, съм имала приятели там. Вие се писали. Деца, може да се му кафено, ти да ма пасроки, те Изгоре майка. Забате шики. Фончо! Значи живи здрави. Айде, А да, ти ми между другото, да?
А кури ми викат всичко. Атка. 100 години. Ако ми викаш, ти колео нема се обърне. И аз съм такъв. Това е Пънчо. Да, ай знаеш, че не ми се чуе това фок. Казвай Сана, саме, ние сме тук само брати и сестри. И джавея. И сме малко. Какво? Пасторо. Аз да съм на лайф. Къде да си говори да се чува? Номер 2. Па само